Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате. Христо Пацев и Христо Димитров са изпратили въпроси, които са свързани с отбора на Макларан, като какво е бъдещето в крайна сметка на този екип. Наистина ли имаше толкова сериозни проблеми с дълговете и трябваше да продаде базата си, и в крайна сметка кога ще проработи новия аеротунел. И Христо Димитров, каква е оценката до момента за представянето на Ландо Норис и на Даниел Рикьярдо и като цяло на Макларан? Какво можем да очакваме също от тях в близко бъдеще? Аз мисля, че на въпрос за това дали, примерно, те могат да се борят за титлата още през 2022 година, отговорих неотдавна. Това, което можем да кажем в момента за Макларан, е, че действително те се представят в една много позитивна за мен посока, която проистича от стабилността, която вече има в този отбор. Да, имаха финансови проблеми, те не ги скриха, имаше много сериозна финансова инжекция в крайна сметка от кралското семейство на Бахрейн. Продадоха част от акциите на отбора на един американски холдинг, в който между другото има хора, които са много пряко свързани с елитния спорт, които много добре знаят в какво инвестират парите си. Ние направихме в списанието един специален материал с конкретната биография на всеки един от тези хора, които сега инвестират в Макларан. Съвсем скоро ще е, скоро, след може би година-две, така в най-близко бъдеще ще заработи един напълно нов, съвсем различен аеротунел от това, което има в момента. Те всъщност не работят в собствения си тунел, те реално изграждат колата в Кьон, в аеродинамичния тунел на Тойота. И постепенно нещата се подвеждат и този сезон, вече връщайки се към това, което виждаме в момента, личи един огромен напредък. Личи една много добре подредена работа в изграждането на колата, в намирането на настройките. Говорихме за това и по време на самите състезания, че те с задвижната система на Мерцедес успяваха да работят по-добре от Мерцедес в някои от състезанията с малко по-висок режим, примерно на работа на задвижващата система. Естествено, има още какво да чистят. Има грешки като това, което направиха в Русия. Има грешки като някои не съвсем прецизно избрани настройки, но такива направи Red Bull, примерно в Турция или в Унгария. Така че отбора действително в много положителна посока на подобряване на своето представяне. Подредиха се нещата и пилотите, с които разполагат, според мен също стъпка по стъпка стават все по-добри. Окей, Ландо е наистина явление, страхотно интегриран в отбора, работи прекрасно. Даниел имаше много големи проблеми с това да свикне с тази различна за управление кола. В хода на самите състезания неведнъж се става дума за това, че Макларан тази година се кара доста различно от това, което той познава, че трябва много повече агресия, примерно при влизането в завоите, където примерно той губеше спрямо Ландо. Но тези неща се изчистиха и ето в крайна сметка точно пък Даниел спечели състезанието на Монца. Мисля си, че така изглеждат доста добре структурирани нещата и доста добра работа с пилотите върши Андрея Зайдъл, който действително добре организира работата на самата писта. Сега Джеймс Кий като технически директор също винаги имал страхотни идеи. Те го смятат за така духовния наследник на Едриан Ньюи в падока и нещата работят добре. Андрея Стела също работи прекрасно с двата инженерни екипа около пилотите и стъпка по стъпка се връщат към най-добрите си дни. Сега дали до година, по-до година, след колко време ще могат отново да се борят за титлата, предстои да видим, може би това наистина да се случи много скоро. При стъпката, която направиха, само си представете, от преди няколко години до миналата година, тази година също едно постоянно представяне. Окей, може да не са трети, нали, битката с Ферари е много интересна, но правят действително забележителни състезания. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.